Добър ден! 20 лева вместо 15, такава ще бъде цената на картата за градския транспорт за студенти и ученици от следващата година, ако не бъде гласувано решение за намаление на тези цени. Припомняме, че в началото на 2023 година Столичният общински съвет е намалил цените на картите за ученици и студенти след решение на Министерски съвет за съфинансирането им от държавата в периода 1 февруари 31 декември. Но какво смятат студентите за тази нова новина? Чуйте! Пътувам с градския транспорт ежедневно, най-често за да стигна до университет и имам карта за градския транспорт от няколко години. Като студент няма как да ми е приятно, че има увеличение дори с 5 лева, но като човек, който използва ежедневно градския транспорт, не се усещат. Не ми харесва това увеличение. То от, а даже не знаех, че става. Ако оправят градския транспорт и го направят по-надежден,